Здравейте! Всички знаем колко е трудно за по-малките ученици да усвояват успешно датите в българската история. За някои деца е трудно да запомнят най-високите върхове на планините. С една дума, има моменти, когато учителят трябва наистина да впрегне своята фантазия, за да може да улесни детето в усвояването на този толкова важен и все пак труден за децата материал. Аз ви предлагам един вариант. Това е една книжка с прозорчета. Заедно с един симпатичен дракон можем да тръгнем на пътешествие из дебрите и на българските планини, и на българската история, за да открием един по-лесен начин за усвояване на този не чак толкова елементарен материал. Освен това, ми се струва, че книжката може да помогне и на децата, които се занимават вкъщи с така нареченото домашно образование. Това ще бъде един много интересен момент, в който те ще изработят заедно с родителите си книжката и след това заедно с тях ще играят с нея. Разбира се, дракончето бълва огън и заради това съм приготвила ето тези пламъчета, които могат да се използват като наградки за децата, които успешно се справят с задачките, които учителят или родителят ще прецени да зададе на децата. Как да си изработим това симпатично драконче и неговата книжка? Като в тези прозорчета трябва, разбира се, да се поставят фишове с въпросите и отговорите. Моят вариант е свързан с интересни дати от българската история, които обаче децата трудно запомнят. И така, да започваме. Какви материали са ни необходими? Една заготовка, която аз съм принтирала. Вие, разбира се, може да я нарисувате. Ножица, молив, нож за рязане на хартия, маркер, линийка. Аз препоръчвам да използвате, ако тази книжка ще бъде употребявана в училище или с повече деца, непременно и фолио, което да покрие нашата заготовка. Картон формат А3 и картон формат А4. И така, да започваме. Книжка заедно с дракончето е изрязана, залепена, наистина е твърда, ще ни свърши чудесна работа. Предстои ни да изрежем двете прозорчета. В нашия случай двете прозорчета ще бъдат с различна големина. Първото, по-голямото, ще има следните размери. 7 см на 5 см. Ето така. Да отбележим точно. Ето така. И отново 5 см. По-малкото прозорче ще има размери 5 см. На 5 см. Ето, да отбележим и това прозорче. Ето. И сега ни предстои да изрежем. Отворите в нашата книга вече са готови. Сега ни предстои да изрежем две ленти от картона с размери
формат А3, които трябва да бъдат малко по-широки от двете отворчета. Аз препоръчвам първата лента, която ще минава ето тук през този отвор, да има размери 8 см, т.е. по половин сантиметър в повече от двете страни на прозорчето, и по-малката лентичка да има размери 6 см, също по половин сантиметър повече от двете страни на прозорчето. Изрязахме лентичките и ги разделихме на отделни правоъгълничета, първата лентичка и на квадратчета във втората лентичка, с страна съответно 6 на 7 см и тук с страна 6 на 6 см. Сега да започнем нашата работа по-нататък. Трябва да попълним двете ленти, в зависимост от това каква игра искаме да изиграем с децата. Могат да бъдат въпроси, съответно с отговори, които да се местят. А имаме си гостенче Йоги. Спомните ли си за нашата сладка Йоги? Какво пухинка? Трябва малко да поработим. Ще се занимаваш ли сега малко самичка? Хайде. Какво, миличко? Хайде малко да помогнем на децата, да им бъде забавно, интересно и да научават много, много нови неща. Хайде. И така, Йоги отиде да закусва, а ние да продължим по-нататък нашата работа. В зависимост от това какви задачки искаме да се изпълнят, ние можем да си направим различни видове въпроси и отговори. В нашия случай ние ще си помогнем малко с изучаването на датите в българската история. Написани са събитията, написани са годините, разбира се, не едно срещу друго, защото трябва да има разминаване между тях. И остава да прикрепим тези два листа към нашата книжка. Закрепихме и двата листа отзад. Добре. И сега може да започнем играта. Битката при река Ахелой и да потърсим през коя година се е случила тя. 917. Искаме да зададем друг въпрос. Кога се състояла битката във Върбишкия проход? И съответно децата трябва да отворят ето тази година през по-малкото прозорче. Това, мисля, е един интересен начин, забавен, децата да усвоят труден за тях материал и в същото време да се забавляват. Разбира се, ние бихме могли да поставим и различни други упражнения, като просто заменим двата фиша с различни задачи. Това зависи само от нас и, разбира се, от това, което децата малко по-трудничко усвояват. Може, ако решим да създадем с помощта на тази книжка и дракончето състезание между отбори, можем на децата да раздаваме ето такива пламъчета вместо някакъв друг вид награди. И когато се пребрат в края на играта пламъчетата, ще стане ясно кой е победител. Смятам, че по този начин нещата ще бъдат по-лесни, ще се освояват по-бързо, по-качествено и, разбира се, ще ни бъде забавно. До следващия път!